В момента хората от варненския квартал Аспарухово се нуждаят от всичко – храна, дрехи, обувки, завивки, санитарни материали. Затова от русенския телекомуникационен оператор изпратиха екип, който да закупи и раздаде на нуждаещите се хранителни продукти от първа необходимост. В пакетите имаше вода, хляб, консерви, пастети, круасани и сухари. При пристигането в най-засегнатия район на квартал Аспарухово, улица Гривица, екипът на телекомуникационния оператор закупи и лопати и кофи, които хората да използват за почистване на домовете си от наносите кал.